Здравейте, скъпи колекционери и честита баба Марта! В днешното издание на Колекционерът ще си говорим за телепатия, за математика, която е забравена, за журналистика и за още много интересни неща. Имам огромното удоволствие да ви представя Виктория и Константина, двете прекрасни близначки, които са тук при мен. Здравейте! Здравей! Много се радваме да ти гостуваме. Много е приятно тук. Уютно. Честита баба Марта! Честита баба Марта! Всички да сме живи и здрави. Как се чувствате? Да, дай Боже! Добре се чувстваме, от другата страна сме вече, защото и ние сме водещи. Така е. Да, и е по-различно, но е приятно. Какво мислите за баба Марта? Колко са важни тези обичаи за българите и колко е важен за вас този празник? Цял март месец. Много ми е любим. Аз лично много го харесвам. Много ми харесва да излизам по улиците и да гледам навсякъде сергии с мартенички. Толкова е приятно. Само си представям как се чувстват чужденците, които идват и примерно в София. Които нямат представа какво си подаряваме и какво е и това. И те ни виждат, ние ходим, гледаме малки мартенички, купуваме. Този жест да си дадеш на някого честита баба Марта, много е мил. Аз имам един спомен, като бяхме ученички, всяка сутрин тръгваме за училище и така наредени сергии с мартенички и в 7:30 никой друг не минава, само нали, някой друг работи. Да. Да. И чуваме от една сергия, близначките минават! Нещо ни върви! Да, нещо ни върви! Ето, приликата е наистина голяма и вие сте днес като пенда и пенда, защото аз съм пижо. Ти си пижо, ние две пенди. Много тематично облекло наистина. Да. Вие ми казахте, като си говорихме по-рано, че сте завършили математическата гимназия, защото двете прекрасни близначки са родом от Ямбол, но са тук в столицата, за да превземат журналистическите висоти, за които ще си говорим малко по-късно. Какво се случи тази математика и къде изчезна тя в гимназията? И защо математика? Тя никога не се е появявала, никога не е присъствала в нашия живот. Просто това е елитно училище. Беше и сме да твърде, че още е най-елитното училище в Ямбол. И ние като две малки зубрачета, още от първи клас. Еднакви. Еднакви, да, искахме най-доброто. Развивахме се така да си четем уроците, всичко да знаем. И отидохме в математическата гимназия, но просто не се сближихме с тази математика и с информатиката. Все пак завършихме с добър успех, даже отличен. С добър успех, да. Аз бях малко по-добра от нея, може да се каже. И всеки път ние никога не сме стояли на един чин. Имахме си отделни приятелки, седяхме на различни чинове и си подсказахме задачи по устните. Това не знае. Сега точно това щях да ви питам. Тази телепатия усещахте ли още в ученическите години и как си подсказвахте тези задачи от чин на чин и защо не стояхте всъщност заедно? Никога не сме искали. Това е доста дълга тема. Да я отворя ли вече, да си говорим? Разбира се, да. Тук сме за да си говорим. Колко е неприятно. Всъщност, наистина е дълга тема. Ние не искахме двете непрекъснато да сме смятани за един общ човек. Искахме максимално да избягаме и от това, че сме близначки. И то не се получаваше, докато бяхме в училище. Разбира се, да. Не се получава. Но в крайна сметка, ние като деца искаме всеки да бъде индивидуален, а те повечето хора не смятаха за един общ човек. Ами, примерно, учителите поръчват комплекти, учебна тетрадка или учебник и един липсва. Те ще го дадем да близначките, те ще учат от един. Това вече не е. Винаги да. Изобщо не е приятелско. Някой си е забравил учебника или нещо и вие седнете, вие сте от един. Ма защо, нали, ние сме си го занесли. Ние всеки си отделна личност, да, в крайна сметка. Да. И това даже не е okay. Думата близначки в нашия живот беше забранена доста дълго време. На по-близки ни кръг приятелки приятели казахме, никога да не ни казват така, защото наистина мразех тази дума. Близначките. Ние сме излезли с Петя, Ивана, Драгана и близначките. И ние никога нямахме имена. Винаги нито Константина, да. Нито Виктория. Да. Винаги близначките. И много се Но като се замислите, това хем е, така да кажем, минус, но хем е много интересно, защото колко пък от вашите приятели и приятелки могат да се похвалят, че си имат близначка или близнак. Малко са. Ние не познаваме такива, нямаме близки. То е специално. Да, наистина казват и сме с близначките, без да казват Виктория и Константина. А как ти викат на Галено? Всякак. Косе, коси, кони, кики. Тоест косето не е проблем. Не е проблем, да. Константина си е по-хубаво, обаче. Ти на мен повече ми харесва. На мен също и двете имена са прекрасни. Какво се случи след гимназиалния етап? Как решихте да запишете журналистиката, тъй като вие завършвате този факултет, в който се намираме в момента? Да, ние решихме, защото аз реших и двете се съгласихме. Жената каза и ние решихме. Да. Да. В случая по-голяма сама, с 5 минути. Мисля, то се речи по-възрастна, повече устаряла, с повече бръчки. Аз съм по-млада, нали? Така може да го потвърдиш. Не мога да потвърждавам нищо. Тук съм, за да си говорим, аз задавам въпрос. Просто ми харесваше да пишем, харесваше ми литературата и български език и имаше
една школа по журналистика в Ямбурското читалище. И аз казах на Костото, хайде да ходим, моля, че си искаше да отидем, само да видим един път какво е тя. Не, аз това в 11-ти клас. Искам да уча право, с право, на мен това ми е по-интересно, в крайна сметка да се разделим, сякаш се учи различна специалност, един път вече живота да се разделим след 12-ти клас, да си поема по пътя. Не стана така, аз я помолих само да ме придружава, да дойде в тази школа. Отидохме веднъж, после искаш ли да дойдеш и следващата седмица, то нали, всеки четвъртък беше. Искаш, а то е веднъж. Да, дойдеш, да, веднъж в седмицата. И да не съм сама, ама аз там никой не познавам, майла с мен, моля ти се. И така, и тя дойде и какво да прави. Айде да почваме да се подготвяме. От 11-ти клас почнахме да се подготвяме. То за журналистика ти знаеш, няма какво да се подготвяш. Това така не се учи в училище. Няма... Никой не може да те научи да пишеш добре. Никой не може да те научи, никой не може да те научи пък да следиш. Пък и изпита за влизане, то е устен едната част, другата е писмен. Устния изпит нямаме конспект, по който да четем, ти много добре знаеш. И... Така е, дори когато беше COVID-кризата, нямаше и тези изпити. Нямаше уста, нямаше писмен, влизаш с оценките от матурите. Ами, това е добре. Да, това е добре. Вече тук факултета доразвива начинът ти на писане, но както казахме, никой не може да научи да си... Да. Или го имаш, или го нямаш. Какво обаче тази журналистика не беше ли прекъсната от една ветеринарна медицина? Не. Нещо, което споменахте за животните, за любовта ви към животните и сте мислили да запишете ветеринарна медицина или бъркам? Въобще не бъркаш, ние много искахме да запишем ветеринарна медицина. Това ни беше детската мечта от малки, защото всяко лято, всяка събота и неделя ние сме били на село, нашето село Зимница. Там сме си ходили абсолютно всяка възможност. Когато една овца ще ражда или вече е родила, ние си хващахме чантичките от училище и отивахме с автобуса до Зимница. Мама се обажда, къде сте? Ние сме на село. Мами, ние сме на село. Мамо, че едната овца, Петя, тя ражда и така си се прибрахме. Без да уведомявате изобщо. Да, само трябва вас да ви потърсите и тогава казвате. Да. И да, винаги тая голяма любов към животните. Гълъби сме гледали много дълги години, всякакви други такива селско-стопански животни и много. Котки, много кучета. А, въпросното теленце, имате ли си представа как се казва? Спомняте ли не си? Или... Сигурно на някой от нас. Или Косио, или Виктор, или... Да. Така ли ги кръщахме? Да, така ги кръщахме редовно, като умираха, те... Да, ние ревем с дни. Ето, си е доста тъжно. Да. А тази любов, възпитани ли сте така към животните или вие сами някакси почувствахте тази връзка може специално? Може би на село като... Има животни, ние така покрай баба и дядо винаги сме били заобиколени и сме си говорили, те също обичаха животните. Сега баба малко котките не ги харесва, ама всъщност те се грижили за тях, хранеха ги. Ние също... А вие и котенца също сте израждали, нали така? Да, имахме много често такива случаи. Котката като тръгне да ражда, тя ако е за първи път и не знае как, крие се или пък да, имаше... Това, това е много странно, защото никога не ми е било гнус, никога не ми е било точно градно. Точно това щях да ви питам. Да. Какво е да изродиш животно? Реално то си много получава приятно първото вдишване на кислород във вашите ръце. Да, това да, си да, вид... Да, беше... махаш му от плацентата, от нослето, да диша, малко го потупваш. Това беше с котенцата, иначе с едно за въздуха. Да, да, за въздуха. Акнето бяхме го дърпали. Да, но живо и здраво после се роди. Да. Да. Значи деца акушери. Да, малки акушери, да. Имахме гълъби. Гълъбите много често имат проблем с кърчетата. Един гълъб си счупи кърчето и ние двете с едни малки летвички така отстрани. Направихте шина. Да, с малка шина и така го завързахме, така че кърчето му да заздравее по най-правилния начин. Не сме го учили, четохме по книги, четохме учебници, някакви е неща хубаво в интернет. Наистина ни идва отвътре, ако мога така да кажа. Не ни било нещо неприятно или насила. Искахме да имаме домашни любимеци вкъщи, но мама така и не ни позволи. До един момент, в който гледахме... А към днешна дата? Към днешна дата имам чинчила. Да, гледам си... Буржуазен домашен любимец. Така ти е, нищо ли си нямаш? Не. А иска ли ти се? Да, котка. Котка. Отново котка. Отново котка, да. Даже мартеницата, която съм ми подарила, е с котенце, за да може да... Отново тематично, като облеклата, като настроението и като всичко останало. Какво за чинчилата? Ох, много е луда това животно, много е странно, дори... Много енергия, сигурно. Много енергия има, дори с нощи, както си играхме, изпуснала го,
из цялата къща, после до 2 часа гониш мишка. Аз това съм го чувал. Имах един приятел, който имаше чинчила. Ако гледа това, не можа да намери, може би, един ден в апартамента си. И гризе кабелите. Гризе кабелите и зарядното. Слагам си зарядното, да си зареждам телефона, то половината го няма вече. Това е голям минус, но пък са сладки животи. Много е мекичко. И да, много е пухен. До тук ти потъва пръста от козината му. Толкова е пухен. Те са наистина много пухкави. Много са сладки. В интерес на истината, замислих се, близначки, какво правихте вие в гимназията, което така ви беше в плюс? Възползвали сте се някога да изложите за тест, преподавател, приятел, някой да се яви вместо друг, както по филмите? Става ли такива истории? Не е имало. Скучни сме били през целия си живот, никога не сме лъгали, не сме се и опитвали дори, искахме всяка, нали, пак се връщаме на тази тема, всяка да си доказва, всяка да е индивидуална, да няма такива, никога не сме се възползвали от това, че сме двете и че си приличаме, защото ние сега се различаваме, като бяхме по-малки, бяхме още по-еднакви, с еднакви коси. Може да се види на снимките. Да, обличахме се по един и същи начин доста дълго време, така в училище, може би до втори, трети клас, не знам, или четвърти, не знам. До началното училище се обличахме еднакво. Но аз да ви кажа, то би било странно да си имаш близнак и да не се обличате еднакво. Защо? Някак си, говоря поне за детските години, аз ако имах, да, това някак си е тематично. Виждал си го в близнаците, виждал си го по филмите и просто е готино, защото да се обличаш с брат ти, който е 10 години по-голям еднакво, малко е по-странно. Да, странно. Докато това е готино. Това е готино до една възраст. Разбира се, ето сега и по прически, и по стил, предполагам. Да. И за това ще си говорим, дали и колко се различавате. Имате ли някаква смешна случка, някой близък ваш да ви е объркал като деца? О, свако ни, той до ден днешен ни бърка. Така той ли? Ни вика косета. Най-лесно да не е Вики и косе, направо ние двете сме косета. Да, много често ни бърка. Иначе... Ето тук по-малката има превес. Нали? Да. Не Викита и косата. Трябва да има реванш в този живот. 5 минути реванш. Да. Ами иначе, така понякога сме се шегували с мама, с баба, като им се обаждаме и... Ало, баба, Виктория не може да казва Р, тя казва Р. И то не мога, просто е по-различно. По-различно Р казва. Можеш, между другото, не. Няма липса на Р, просто е по-специално. Дефектно. Специално. Аз казвам такова Р нормално. И когато се шегувам нещо с мама, ало, мамо, Викито съм така, и нещо казвам Р, и тя въобще не може да познае, че по телефона съм аз, а не тя. И гласовете ви много си приличат. Ами те май преди повече се различаваха, ама забелязвам, че от ден на ден по-се еднакви. Не знам колко време прекарвате заедно? Това е много важно, между другото. Постоянно ли сте заедно, защото тази телепатия в един момент се слива? Не е много. Сега вече като работим и като си живеем отделно, не е много. На работа сме в еднаква сграда, така че там се срещаме, но... Срещаме се на етажа, защото ние сме на различни етажи и си правим някакви срещи. Айде долу до кафето да си вземем кафе, айде да се видим на стълбите. Ако имам нещо да разкажа, виждаме се за 5 минути, колегите минават покрай нас, гледат ни. Пак ли заговори срещу редакцията? Ние винаги пак. И си продължаваме нещо да си кажем. Помагаме си така, но иначе гледаме да спазваме някаква такава лична хигиена, да не сме непрекъснато една до друга, защото все пак всяк си има отделен живот и не искаме да прекаляваме. Аз непрекъснато да я пиша, да извиня. Ако се случи нещо, обаче задължително. Винаги. Да, въпросът е да не се задушавате взаимно. Да. Колкото пъти нещо да ми се е случило, няма и една минута, докато то остане само за мен. Веднага трябва да го кажа, веднага го споделям и даже моят приятел всеки път вика, това вече Виктория го е разбрала, нали? То без да се е случило, то вече тя го знае. А това така ли? Усещате ли тази, точно тази телепатия, която споменах вече? Когато едната е болна или не се чувства добре, ядосана е, някой е натъжил, усеща ли го другата? Да, може да кажа случая с тротинетката. Може. Добре. И след това ще се върнем към това, какво работите, с какво се занимавате. Добре. И за вашето предаване, което водите двете. Хубаво, ще разкажем и за това. Последният случай, в който усетих такава телепатия, ако мога така да го кажа, беше една вечер. Тя е пътувала или там се движи с електрическите тротинетки, които тук в София се предлагат. Да, с скутерчета. И само... не ми отговаряше. Писах вечерта, то 11, 12, примерно един, не знам. И така го усетих нещо с едно, защо не ми пише, ма тя не ми е писала, че се е прибрала, беше някакъв рожден ден и не ми писа. Много е странно и аз почнах да се притеснявам. На другата сутрин много рано се събудих и пак пише, тя пак не ми отговаря. И първото нещо, което написа, може ли да се чуем?
Леле, бях сигурна, че нещо се е случило. Само то така звъня, и звучи. И то в 8 сутринта тя ми вики, аз нощ и паднах с тротинетката. И всъщност цялото й коляно беше обелено в кръв. И то и лицето, и ужас. Лицето, да. Да, въобще не препоръчвам тези тротинетки за хора, които нямат чувство за самосъхранение. Може би и за баланс. Да, да, да. И за баланс, да, въобще. И за хора като мен, не. То така. Добре, връщаме се на работата. А важното е, че към днешна дата си добре, няма, да, няма следи, няма бели, то се случва с тях. И пак се возя с тротинетка. Еми ние цял живот сме деца, в крайна сметка точно така. Учим се от грешките си, но пак ги повтаряме. Така, работата какво? Работите вие и как журналистиката участва във вашия живот? Все пак казахме, че сте завършили в ЕЖМК. Да, работим в Вестник 24 часа, вече 3 години и няколко месеца. И половина. Да, 3 години и половина. Кой ги брои? Аз съм в здравен ресор, отразявам темите по здравеопазването, а тя е в отдел отделение, да. Който е по-културен. Лайфстайл, може би? Лайфстайл също, да. Журналистиката много присъства, ние сме доста често на работа, така че може да се каже едно 80% от нашия живот. Даже доста често се шегуваме, че ние се прибираме на в редакцията и отиваме за малко вкъщи. За малко вкъщи. Да, да. Така, така ли е наистина толкова изморително, колкото всички казват, че е в един вестник? Да, не е изморително, колкото наистина много време отнема да създадеш текст и въобще като е всеки дневник. Доста дълго време сме там и въобще и на събития, и интервюта. Понякога, когато поканя някого на интервю, той не ми казва, хайде в твоето работно време, а ми казва, добре, сутринта в 8 или... О, да, да, то винаги е, когато така, че... на тях има удобно. Да, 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 така че то затова отнема много време. Там не си на нормиран работен ден, там си... По цял ден, може да се каже. А как се справяте с интензитета на работа? То е доста... Да, да. Доста динамичен. Динамично е наистина. Така, доста бързо се случват нещата. Понякога нямаш време да реагираш, нямаш много време да отсмислиш. И ако си бавен по природа, и, нали, знаеш, има такива хора, които по-бавно искат да напишат нещо, да го проверят или нещо да свършат. Е така мудничко може. Като цяло е по-мудно ежедневно. Мудно, да. Няма да могат да се справят. Трябва наистина бързо да се напаснат и да се адаптират, защото иначе така ще минават страниците, докато се осъзнаят. Половината ден ще минем и те... А вестника никъде не може да излезе и без да, един да, ред. Да, така да, че да. Бърза мисъл, бързи действия. Ти също имаш вестник, знаеш какво е. Така е. Така е. Наистина аз говоря от първо лице, затова си позволявам така да навлизам в тази материя. Коса, кажи ми, т.е. Константина, това хубаво име, кажи ми каква е журналистиката към днешна дата? Какво виждаш ти? Какво е липсва и кое е най-трудното в тези бурни времена, технологични? Ох, както казахме, много е динамична. Много съжалявам, че много хора не приемат журналистиката и журналистите на сериозно. Това е проблем. Това ми е голям проблем, да. Много често вече срещам. В началото си мислих, когато записахме журналистика, че това е много престижна професия, че всички хора, когато да, кажеш, аз съм репортер, аз съм журналист, казват, вау, наистина ли? И изпитват почитание към теб и професията ти. За съжаление, колкото повече време минава, на колкото повече хора кажа, аз работя като репортер, вие, медиите, лъжете. Да. Не е вярно. Да, да, така да, е. Не е така. И това ми е изключително болно. Много често се срещам с хора, които аз не слушам новини, аз не гледам новини и въобще не ми трябват новини, защото те ме натоварват и защото... Едно и също, ако е свързано с политика... И само лоши новини, само гадни новини. Вие само лошо казвате. Ма как може тази новинарска емисия да започне с смърт, с катастрофи? Това идва, аз винаги съм го казал, това идва от незнанието на хората, че журналистиката не е за да ни забавлява и да каже надухме 50 000 балона в центъра на София. Тя има функцията да информира, да предпазва и да съобщава за наближаваща опасност. Така че тези лоши новини, драги зрители, те не са просто за да бъдем оплашени, да бъдем предупредени. И да ви съсипем деня или така, вечерта. Това е функцията. Това е, значи, ако искаш да разбереш важните неща, пускаш си новинарската емисия. Ако искаш никой да не те занимава с лоши работи, си пускаш, не знам, песни, някакви концерти, шоута. Да, това си е различно. Така е. Какво е за вас журналистиката? Колко е важна и колко е отговорна тази професия? Много е важна и много отговорна. Аз в началото се си мислих, че не е така. Пишеш текст, примерно, ако си във вестник или в радио нещо, говориш, различаш слушателите, в телевизия пък ги забавляваш. Въобще не е така. Наистина всяка дума трябва да бъде премерена. Всичко се съобразява, всеки детайл. Важна е. Тя наистина, както ти каза, няма да повтаря, но информира. Това е толкова важно да знаеш в какъв свят живееш,
каква държава, дори ако не искаш глобално да мислиш, то поне да знаеш в твоето населено място какво се случва, къде има кражби, убийства, какво се е случило, къде могат да ти дигнат колата, дори ако си паркирал, журналистите всичко отбита. Така че не бива да се отнасят хората с едно пренапрежение, все едно ли сме най-лошите на света и най-гадните неща от нас произлизат. Не е така. И дори аз като съм в такъв отдел оживление и лайфстайл, много хора във Фейсбук пишат, като гледам коментари, доста често чета коментари, ма трябва да спра май, постоянно се... Това нас не ни интересува. Ма нас не ни интересува за какво ни го казвате. Хубаво, ако не те интересува, подмини. Никой не те кара да го четеш. Точно така. Никой не те кара да седи до теб и да те бута и да те ръчка и да казва, прочети си тук телефона, виж да. В тая статия какво пише, кой актьор къде играе. Дори за култура не искат. Ма културата е толкова хубаво. Това е... аз обичам да пиша за театър, за кино, за музика, нова песен. Най-ми е хубаво за театър, разбира се. Ама като видят новина, еди си кой актьор, еди си къде участва, или нова постановка, еди си къде. Ама нас това не ни интересува, какво ни занимавате и такива коментари. Това е ежедневно. Няма как да се избегнем просто. Това се е част от професията. Това е нещо да. Позитивно. Нещо тръгна да казваш преди малко или мисълта ти се прекъсна? Ами тя, Виктория, мога ли да изема думата от устата? Забравих вече, но и аз исках да добавя, че и в сектора здравеопазване хората пак... По време на COVID, най-вероятно и ти си попадал на десетки новини да. На COVID. Ма какво ни ги пишете тия, колко са умрели? То не е вярно, само лъжете. Чисто има статистика. Ако дори не вярват, да си отворят. Има официални страници на Министерство, на Здравното министерство, да си проверят там. Ако мислят, че медиите си кривят числата, да проверят. Но това пак идва от неинформираността на обществото. Mm-hmm. Те не знаят къде да проверят статистиката. Да. Ако бяха слушали журналистите, щяха да знаят къде, но нали, ние постоянно лъжим. С хората, с които ние работим, дали са актьори, дали са певци, дали са лекари. Не, моля ви, не ме занимавайте, не искам да коментирам или не искам да говоря по тази тема, или пък аз от твоята практика предполагам, mm-hmm. да, ти има такива случаи, да. Да кажем, не искам да пишете сега за тази постановка, по-нататък ще ви се обадя. Имам чувството, че тези хора не осъзнават, те отказват на хората, на читатели или зрители, не на нас като журналисти. Така аз е. Преди го приемах лично, пратя въпроси, получа отговори по един ред и по една дума. И го приемам все едно, на мен така са ми отговорили и все едно мен пряко ме касае. Не, мен също ми е интересно, така мен е. Ме интересува, но аз не го пиша за себе си, аз го пиша за хората, които искат да разберат кое нещо да гледат или пък да посетят. И те, като ми отговорят с по една дума, това не е към мен. Да, много често неуважение към хората. Но то без да искаш, минава и към да, теб, защото минава. После ти работиш по него, да, ти го произвеждаш да, да. И аз го приемам лично, да се старая вече да не го приемам така, защото в крайна сметка читателите са тези, които най-много ги интересува, ще прочитат, ще се информират, така че които отказват е към тях, не е към нас. Да. Каза, че обичаш да пишеш за театър. А как сте с танците към днешна дата, тъй като аз знам, че като малки сте тренирали латино танци и балет? То пак е така странно, защото не искахме нито латино, нито балет. Аз исках акробатика, тя искаше народни танци. Съвсем различно, да. И познай какво мама реши. Балет. Не знам защо, ние двете, аз искам акробатика, чекна се на дивана, на футюела, непрекъснато вкъщи нещо да. Правя. Косето искаше народни танци и накрая мама ми не мога... Пред телевизора, да. Слушам си народна музика. не мога аз да... нали, да ви водя на едното и на другото място и в крайна сметка ни записа общо двете на балет. Трудно ни беше. Не сме се развили като балерини. Да, правихме шпагат, двата вида шпагат, който беше и женски и мъжки, мисля. Да. Поне да. Това, нали, научили. Латино танците бяха после. Там имахме огромен проблем. Умехме да танцуваме, но познай какво. Нямаше мъже, момчета, партньори за нас. Ние две близначки, трябва да ни намерят. И вие си танцувате двете ли? Ами да. Случваше се, но трябваше да си намерим партньори. И мама тогава си спомням, аз един не мога да намеря, камо ли два, ама две момчета за вас. И много беше странно, защото реално нямаше такива социални мрежи. Да пишеш примерно по някакви групи. Ние сме втори, трети клас и няма...
къде да потърсиш? Трябваше обява така, да пишеш лищите, да ги лепиш по дърветата. Търсия партньори, може и близнаци, примерно. Ето не е като днес да кликнеш и да намериш. Няма, тогава нямахме Фейсбук, нямахме такива неща. И... Момчетата, които танцуват латино танци, са много малко. Те не стигат за всички, така че за нас двете така и не се намериха. И ние се отказахме. Ми трябваше иначе двете да си останем. Да. Потанцувахте си двете и се отказвахте. Да. Помнеш ли, дата не танцувам. Не, ходих, ти забравя, че преди две години ходих на танци. Така след работно време, много е приятно, обаче смених локацията, стана далеч и вече спрях. Така и не съм си намерила още. Защото е свързано с време и като си говорим за всички тези бурни неща и за голямата столица, вие се местите от Ямбол, вече споменахме. Какъв е живота там и какъв е живота на село, в малките населени места? Ами в Ямбол е много спокоен. Ние го осъзнахме след като дойдохме в София. Живота така бавно тече, никой не бърза. Може да се наредиш на бавна опашка в магазина и няма да те изнерви никой. Никой няма да седи отзад и да тропа с крак или да си така подава главата, какво става с турбичката там, защо се мутаеш. Защо бориш стотинки по-бързо. Да, тук в София всеки бърза, всеки се бута. Извинете, може ли? Е, така, особено в метрото. Там е едно бягане, тича. Да. Мелачка. Е, така. Да. Да. Това е гадното, а пък в Ямбол е спокойно, може да излезеш на разходка. Плюс това, ние живеем в центъра и там, като си правим оговорки, всеки път излизаме 3 минути по-рано, не повече. Вие сте си на мястото на срещата почти. Да, винаги срещате се там и излизаме. Пък и да на друго място ти ще стигнеш за 10 минути и няма никога да ти е проблем. А тук трябва да планираш, ама сега час пика, ако е 5 часа, значи 25-35 минути. Да. Но има много възможности. Може да посетиш много възможности. Така театър, пак аз да говоря с моя театър. Има концерти тук в София. Всякакви дискотеки, барове, каквото искаш, ресторанти, каквото така искаш. Има много неща, но парадоксалното е, че колкото и да бързаме, пак имаме ангажименти и пак времето не стига. Да. И се закъснява за срещи. Аз знам, че вие дори можете да варите ракия, нали? Това го правите на село. Можем последна. Тази година беше зимата. Пак варихте. Пак ходихме да варим ракия. Знаем целия процес. Ходили сме много пъти на Груздобер. После там гледаме колко е захарността. Захарта. Колко е... Като, т.е. скалата за захар. Да, за захар, за виното. Джибри, за ракията. Това бъркаме. А интересно ли ми цялото това нещо или просто защото така се предава? Много. Цялата атмосфера е толкова приятна. Ти ходил ли си на казан? Не съм ходил на казан, аз затова питам и ми е интересно. Ами там се носят, не само се вари ракия, носят се едни наденици, кебапчета, кефтета, има барбекю. Мъжете от селото, които варят там, се събират, палят барбекюто. Хапване, пиване, пълна идилия. Музика в едно телевизорче, което преди беше много старо. Сега тая година видяхме, че са подновили. От тези малките телевизорчета. Малките телевизорчета пускат някакъв музикален канал, слушат. Голяма веселба е, хората са така отпуснати и ти става едно приятно на душата. Ами това, като влезеш от всички пари на ракията, то няма как да не ти е приятно и да не се отпуснеш. Така, че... Няма как да не ти е весело. Да, много хубаво, наистина. Добре, много хора казват, че да вариш ракия е мъжка работа. Вие на това мнение ли сте? И всички тези неща, които се правят на село. Да береш грозде, да прекопаваш овощни градинки, така нататък. Да, не съм на това мнение. Имаме много опит в това. Включително да сглабяме мебели. Много обичаме. Имаме, даже за един наш рожден ден си подарихме куфърче с инструменти. Наистина много харесваме. Аз даже бих го ползвала като хоби. Може след време да ми като по домовете. Ами да, всички твои зрители, ако имат нужда да си сгубят кухня, някой друг шкаф, да се обадят на Виктория. Добре, значи звънката на Вики, ако има нещо за правене. Обичам много, така мисля, че е интересно и така те разтоварва. Харесваме да правим не неща. Не мъжка работа, защо ми и жените могат да е върши. Просто не е твърде силова. Ако е нещо много трябва да вложиш сила, тогава няма да се справим. Ема вие сте корави и оправни. Пък сме двете. Иначе много, да, и сте двете. Много дами биха се оплакали, че си е тежка работа. Кой е най-големия плюс, всъщност като си говорим за това, и кой е най-големия минус, да имаш огледално същество на среща на себе си, да имаш близнак. Хайде, кажи ти да видим какво ще кажеш. После вкъщи ще се разправим. Тя е корекция. Абсолютно женски бой. Да, така да. Хващаме се за косите. За всичко. Ето сега преди да дойдем. Чакай, веждите. Ти оправи ли си веждите? Дай да ти ги оправя. Дай косата. Дай това. Дай онова. Винаги направи това. Направи онова. Така не заставай. Винаги всичко. Това добре ли да го кажа? Не е ли добре? Примерно в вестника. Много често. Това заглавие харесваш ли го? Снимал в месенджер. Виктория прочита заглавието, смени тая дума. Вие сте си едно сте си главен редактор и репортер и си семенката. Да. Това е много хубаво. Се редактираме на друго. Плюса ли каза или минус? Защото не разправих. Да, и двете са. Може би и плюс и минус. Ма то може да няма минус. Аз питам, то може да няма негативни неща. Сигурно е... Няма.
Няма. Вече много готино. Вие, освен сестри, вие сте си много по-близки всъщност от едни дами, които имат просто сестра и си приличат, да кажем, по очите. Ами ние имаме вас, и е просто сестра, шегуваме се, имаме и по-голяма сестра, така че знаем какво е да имаш и друга сестра. Вие знаете как. Да. Тя е 8 години по-голяма от нас, така че знаем... И тя ли се занимава с журналистика? Не, съвсем различно. Тя много обича математика и се отдава много. А, така ето къде е избягала математика. При нея отишла. Вие сте я дали. Да, има и детенци сега, само да го спомена, че имаме племеничка, така че много приятно. Поздравления. Иначе за двете няма минус. Просто това е едно наистина предимство да си с много близък човек. Много често аз така, ако изподеля, все едно вече се е случило. Ако не споделя, значи нищо не се е случило в моя живот. Ако нещо съм направила и не й кажа, все едно не съм го усетила, не съм го преживяла. Като говорим за усещане, имате ли еднакви вкусови рецептори? Харесвате ли еднакви аромати, парфюми, дрехи и цветове? И всичко. Много ли ви се доближават или има на разграничаване? Не. Тя винаги е била малко по-така цветна, с червеничко, нещо да си акцентира. Аз винаги обити цветове, винаги скучни, винаги нещо така. Е, днеска специално ние нямаме право да говорим за цветове, нали? Случая сме тематично, случая да. Сме така, но да. Си обличам винаги по-скучни неща. Тя винаги малко повече. Ето експериментира с косата, къса, червена дълка. Коса. Винаги повече. Ти би ли си отрязала косата като не? Не. Не. Аз като я видях, просто... Лошо и стана. Виктория, какво си направила? Но между другото не може да отречем, че отива. Сега ще отречем веднага. Порно, отричаш ли? Колко пък да я отива? Лично мое мнение, разбира се. Вие си се разбирате. Шегувам се с нея. Тя търпи винаги. Да. Нося. Какъв е хумора ви? Как се шегувате помежду си? Карате ли се? Биете ли се? Дърпате ли се за косите? Как казахте преди малко? Много се карахме преди. Сега вече не. Може да нещо така за работа най-често. Ако се изнервим, ама то е нещо дребно. Много се иронизираме. Много се иронизираме. Хората просто ни разбират. И вече до тук ми е дошло да се обяснява, че ние просто се шегуваме. Защото аз така... се дразня с нея и ми е забавно. Да. Обаче те ни разбират и... Ма вие защо така си говорите? Защо така се карате? Ма не е хубаво, вие сте... Между другото, аз това го наблюдавам. Да, хората нещо си загубили чувството за хумор. Възможно, много често се случва и аз като кажа, тя Виктория, така, пък Виктория, иначе и те ни разбират. И те си мислят, че аз наистина не я харесвам или аз не я завиждам, или пък че нещо между то няма нас има конкуренция. Спортна злоба, конкуренция, каквото искам да нарече. Няма. Самоироната и доброто чувство за хумор си е така висша ценност на характера. Много често не ни разбират. И всеки път ако са външни, не ни познават, нормално, ама все пак. Смята се, че близначките пишат с лява ръка. Едно проучване. Гледах, че повечето близнаци са левичари. При вас как седи този? Не, и двете сме с дясна. И двете сте с дясна. Да. Ето тук, що разбихме. Не е вярно. Разбихме статистиката, не е вярно. Не. Някой журналист го е написал и излагал. Сега е време за игра. Една специална игра съм ви подготвил. 10 блиц въпросчета. Да. Така. Затворете очи и двете, задавам въпроси и вие с пръст посочите или себе си, или в случая нея за тези блиц въпросчета. Не се объркам. Така. Да. Добре. Женското, ляво и дясно. Не, това с дясната ние не сме левичари. Вече го... Както ви е по-удобно. Добре. Да. Затваряте очи. Коя от двете е по-буйна? Добре. Коя вдига повече скандали? Коя дава по-лоши идеи? Сигурно се различаваме сега. Ще видим после. Коя е по-безотговорна? Коя послъгва повечко? Въпреки че вие не лъжете, все пак... Ми, тук не знам какво чакай, да че тук нямаме отговор. Трябва... Аз отговорих вече. Да. Не знам. Вики, ти си. Трябва ли да отговоря? Хайде ще се лъжа така. Така, коя се е сблъсквала повече с мъже? Коя е по-притеснителна? Коя е по-штура, по-луда? То вече сме разменени. Така че преди беше така, после така. Пак пръщетата към днешна дата? Към днешна дата, може би така. Но кардинално винаги е била това. Така, да. Добре. Коя е по-стисната? За пари ли? Ами да. Ох. Който пита, така. Коя е по-забавна, по-шеговита и повече съм етапи? О, със сигурност тук нямам... Добре, отворете очи. Имате
изключително еднакъв резултат. Няма да ви казвам нищо сега, после като... като се гледаме. Да, като се гледате, ще си го видите. Наистина впечатляващо, мога да кажа 9 от 10. Наистина. Кажи за къде се разминаваме, да се разберем после. Не, не, вие ще се разберете като си го гледате, аз не искам да присъствам. Така, още бонус игра. Не спираме до тук. Отново затваряте очи. Така, сега, Вики, покажи с пръсти число от 1 до 10. Можеш и с едната, можеш двете ръце. Така, и сега Константина трябва да познае какво число показа. А казва ли го или тя показва? Не, не, това беше достатъчно, това беше наистина, отваряме ли наистина уникално, да. И тъй като вървим към финал, а това беше една уникална възможност да видя каква е телепатията на близначките, искам да оставите вашето послание към нашите прекрасни колекционери и вашето послание специално към хората, които имат брат, сестра или близнак. Какво да правите, как да се отнасят към тях. И като цяло може да оставите послание на всички млади хора, учащи се и така нататък, но към вас двете, по-специално към тези, които имат брат или сестра. Значи най-важното е, когато... Можете и към камерата да е по-специално към тях. Когато са деца, малко осъзнаваме колко е ценно да имаш брат, сестра и близнак. Така че моето послание е никога да не се опитваш да се разделиш с този човек и по някакъв начин ти да изпъкваш. Тази сплотеност винаги ще ти помогне, така че не се опитвайте да се разделяте. Да... И това ни е най-голямата ценност. Наистина, е, да. Близките ни хора са най-голямата ни ценност и най-голямото ни богатство, колкото и клиширано да звучи. Иначе да, това е най-важното. Най-важното е да сме здрави, да се ценим, да се обичаме и да не се караме. Вие гледахте Колекционерът, но това не е финал, защото продължаваме. Така, искам да си поговорим малко повече за вашето предаване, кое от двете, което водите в 24 часа. Как се роди идеята за името? Разкажете ми малко повече за предаването. Ами, идеята се роди от издателят на 24 часа, Венелина Гочева. Тя така ни харесва двете като тандем. Така, да. Че кой не би? Може да водим предаване, да го направим заедно. И така се роди заедно с Анатолий Попов, който е продуцент, и Лили Ангелова. Заедно се събираме идеи. Христина пише сценария и тя ни помага също. Иначе идеята е така да бъде позитивно, да бъде нещо хубаво, което хората могат да видят в интернет. И тъй като се казва кое от двете, да е за избора в живота. Защото ние наистина винаги се чудим между две неща. Замисли се, предполагам, че се е случвало, кое сако да си сложиш днес, това или това. Да, това е много лош момент на замислене. Ти така като зодия близнаци, най-вероятно още повече се колебаеш, да, и се чудиш, но непрекъснато избираш винаги между две неща. Така винаги е. Избираш какво да направиш, дори е така в ежедневието си, такава вода или от другата вода. Между другото, да, купиш. Дали да тръгна в и 15 или в без 15. Да. Винаги е между двете. Да. Най-малко между две неща, но най-често са и две неща. Може между 3 или 4, да, въпроси, че между двете винаги чуди човек. Винаги. Така че оттам дойде името за изборите в живота. В крайна сметка ние и питаме и гостите, кое от двете, много често по някаква тема, ако може да сравнят, да покажете едното и другото, да покажем и двете страни. А не... какви гости каните? Тези кое от двете им задавате? Готини гости каните. Какви са свежи? Да, аз гледах няколко епизода. Хубави гости, готини, така интересни. И искаме да е позитивно. Да е по-развлекателно. Да, да е по-развлекателно. Оставяте сериозната журналистика и го караме, да, малко по-като... И политика оставяме. Защото има ли за вас разлика между това да си водиш на предаване и да бъдеш репортер във вестник? Огромна разлика. Има, да. Да, огромна разлика. Като репортер ние често сме зад нещата, зад камерата. Стоим зад монитора, пишем. Зад даже... текста, но да. Да, когато си водиш... ти излизаш напред и излизаш с лицето си. Иначе в вестник си като име, нали, хората гледат кой е това, просто те ги знаят. Тя ги интересува като... големите букви да си прочитат, да, заглавието, текста... даже не прочитат и целите стати. Може вие знаете. Би, да. Така че е съвсем различно. Харесва ли ви да водите това предаване? Какви са ви плановете за него? Нови сме, но ни харесва, мога да кажа, от името на двете, така че стараем се да... Отново, петте минути превес. Аз съм я взела за асистент, да. Сега да говорят моими. Да, харесва ни на двете. Така че нашите планове са да става все по-интересно, все по-гледаемо, така, може би... Доколкото е възможно, доколкото да. Е възможно, да. Да се разраства, да се разчува, да. И така нататък. Кое е всъщност това, което ви харесва най-много по време на водене? Да бъдеш водещ. Кое ви харесва най-много?
Ах, труден въпрос. Кое от двете? Кое от двете? Да бъдеш гост или да бъдеш водещ? О, не, за вас гост е много по-приятно. Да, и аз вече повече харесах да съм гост. Тъй като това ни е първото такова участие. На двете. При теб, това е много хубаво и много важно да споменем на нашите колекционери, че Виктория и Константина за първ път дават такова интервю заедно. Да. И то некъде да е. Некъде да е, да. Не е случайно. Скромността краси човек. Да се върнем на кое от двете, да бъдеш водещ или гост. Вие казахте, че ви е по-приятно да сте гости, обаче не е ли приятно да си водещ и да задаваш въпроси, това, което правите и вие? Със сигурност е. По-притеснително е. Сега няма какво да се лъжим. Наистина сядаш и се притесняваш да накажеш някоя глупост и въобще да можеш да измъкнеш това интересното от госта за максимално време, нали? Не, нещо при нас, дълго. Времетраенето е 30 минутки и може би 35 и затова доста често нямаме време и бързаме. И се стараем гост, да вземем интересното от гост. За 5 минути, което знаеш, че понякога е трудно. И... Не, аз не знам как. Тук си имаме друго време, както виждате. Да, по-спокойно е, по-бавно може така дълго време да си разговаряте и да е хубаво интересно. Вие нали не се чувствате като на интервю? Не, защото изобщо не е това идеята на колекционера. Не, въобще не. Много е приятно и наистина при теб е много спокойно и уютно. Много се радвам. Какви са предизвикателствата на това да сте двете заедно по време на работа? Това е наистина уникално. Спокойствие на първо място наистина ти дава едно спокойствие да сме двете. Това, което забелязах, аз не го подозирах, защото ние пак работим в една сграда, но не и заедно. В една медия. В една медия, да. От деца. Но това, което забелязах, когато водим интервю заедно, е, че имаш момент, в който изведнъж въпросът ти изчезва. Бяло петно. И в точно този момент Виктория задава въпрос. Винаги го прави. Ето. Аз винаги съм, ох, добре, че е тя. Да. Добре, че е тя. И след това се прибрахме след един снимачен ден. И аз се викам, добре, че беше днес. Ти така на няколко пъти тя ми казва, същото го усетих, да, абсолютно да. Същото. Ама вие ще си видите резултатите после. Беше уникално. Нищо няма да казвам повече. Добре, тази телепатия наистина е много. Ценете си я и си я пазете и си я развивайте, като прекарвате повече време заедно. Защото това наистина е уникално явление при вас. Сега ще поиграем. Не, шегувам се, нямаме време. Да, колегите ми кажат, че трябва да приключваме. Драги колекционери, шегувам се, разбира се, аз имам много време. Продължаваме. Така, игра, кое от двете? Бонус игра. Сладко или солено? Сладко. И аз сладко. Едновременно да отговарям. Да, така смисъл. В менката се, както на който първи му дойде мисълта. Да. Розово или лилаво? Розово. Розово. Море или планина? Море. Море. Кола или мотор? Мотор. Кола. Страх. Вино или ракия? Вино. Ей, защо е варите тази ракия? Да и се чуди човек. Само за преживяването. За преживяването и за мириса, да ви е весело. Токчета или бутуши с платформа? Токчета. Бутуши с платформа. По-удобни са. Така. Тук за по-скрънзавите. Пари или злато? В еднакво количество говорим. Ами пари. Пари. Аз просто златото какво да го правя? Може ти ще би... го пазиш. Ми да, пари. А мислим ли икономически? Че златото се седи на една стойност, парите инфлират? Или не се замисляме? Не, ние не се замисляме. Не, всъщност математиката. Да. Аз забравих. Извинявам се. Да. Самолет или яхт да притежавате? Уточнявам, не да пътувате със самолет. Яхта. Да притежавате. Яхта, да. Яхта. Добре. Журналист или водещ? Доста гаден въпрос. Нямаше да, този ти е най-гадния. Журналист. И аз така. Добре, от днес предаването кое от двете приключва, защото Виктория и Константина остават репортери в 24 часа. Шегувам се, разбира се. И сега за финал. Бонус игра. Не знам кой финал е това вече, бонус игра, да. Искам вие да си намислите няколко въпроса. Не разбира се едновременно, защото сега няма да накараме да изневерява телепатията, но нека всяка си намисли по три въпроса към мен, да видим може да има сходни. За коя от двете? За да не може само аз да задавам въпроси. Аз ще ви отговоря коя от двете и вече ще приключим с този пети финал. Добре. Така, първият въпрос. Коя от двете? Дънки или Анцук? Дънки. Добре. Кола или фанта? Кола. Може да казваме марки, нали? Да, разбира се, ама тук е... Сем няма да... И паста или пица? Трудно. Пица, все пак. Добре. Пица с кола си е уникална комбинация. Ти измисли ли нещо през това време? Да, измислих. Кое от двете? Спокойна вечер вкъщи или навън с приятели? Навън с приятели.
ФЖМК, учи на комуникация, няма как. Мотор или кола? Ще ползвам твоя въпрос. Кола, обаче това се анулира, защото крадеш въпроси. Така ли? Не може. Да, не може. Бутуши или маратонки? Не, престани с това подсказване. Ей, така бяхме. А при вас червило или гланц? Ето един класически въпрос. Вече знам, че по-модерно са гланцовете през тази година, така че е гланц. Ма защото е модерно ли, защото по-ви хареса? Е, защото е модерно. Това малко трябва да влезем ние в тренда. С два крака в мода. Да. Нищо не можах повече да измисля, Сашо. Няма проблем. Ще се разберем после. Дами и господа, скъпи колекционери, уникалните близначки, които обаче си имат имена, Виктория и Константина бяха при нас и ни разказаха за телепатия, за ракия и за още много неща, които вие самите чухте. Ще се видим следващия път с още по-интересни игри.